училище по сънна апнея за пациенти, демонстрация на диагностична апаратура и лекции, посветени на медицината на съня, така лекари, преподаватели и студенти от факултета по дентална медицина отбелязаха 19 март, Световния ден на съня. В различните държави по различен начин наричат този ден, но той е Световен ден на съня. И за първ път се провежда в България, в факултета по дентална медицина, с помощта на нашите студенти, на колегите по дентална медицина, на цялото ръководство на университета. Решихме като активни хора, които имат позиция за борбата с обструктивната сънна апнея и хъркането, да проведем този ден в България. Този ден ние откриваме и общо избирателната подготовка по обструктивна сънна апнея и хъркане, която се провежда за втори път в нашия факултет. 39 бяха пациентите, които преминаха през комплексните УНГ и стоматологични прегледи в рамките на училището по сънна апнея. Защо решихте да дойдете на тези прегледи? Ами, по препоръка на съпругата ми, тъй като от доста време насам казва, че ми спира дишането нощно време. И това е основната причина, поради която да посетя този вид преглед. Какво ви посъветваха? Как би могло да премине лечението на вашия проблем? Ами, посъветвахме първо да се направи някакво изследване или няколко изследвания, последствие на което ще се реши какъв метод на лечение да се избере. Още от преди 2-3 години имам проблеми с алергични раници, дишане и като цяло нога доста често посещавам и просто реших, че това е благоприятна възможност да се направя преглед отново. Била ли сте на такива прегледи по принцип? Да, била съм доста често и като цяло съм запозната с проблемите, които мога да имам. Тежък проблем ли е това? Защото дишаш добре? Да, по принцип наистина може да се дава много проблеми. Един преглед обхваща първо снимане на стоматологичният статус, подробен такъв статус от колегите дентални медици, след това минават през кабинета по уши, нос и гърло, обсъждаме дадения случай и се предлагат съответно някакви лечения, първото от което е, разбира се, консервативно, оперативно или вече се насочват към нашите колеги по умолози. Сънната апнея имаме две групи симптоми. Едното е през нощта, другата група е през деня. През нощта това е силно и смущаващо околните хъркани, най-вече партньора в леглото, които и са първите, които забелязват проблема и водят съответно съпругата или половинката си на лекар, поради това, че забелязват паузи в дишането. Тоест хъркането не е равномерно и постоянно, а е хъркане, тишина, хъркане, тишина. През деня такива хора са сънливи, те нямат качествен сън през нощта, въпреки че спят достатъчно време или дори повече отколкото нормалните хора спят. И въпреки това те не се наспиват, защото качеството на съня страда и през деня те са сънливи и предразположени към различни инциденти на пътя, на работното място, поради заспиване, поради умора. Те не са пълноценни и качествени хора през деня. Университетският медико-дентален център вече разполага с широк набор от апаратура за диагностика и профилактика на сънната апнея, с която работят съвместно стоматолози, специалисти по уши, нос и гърло, лицево-челюстни хирурзи и студенти. Имаме и вече първите стъпки в лечението тук в нашата база на обструктивна сънна апнея, защото ние вече имаме пациенти с изработени апаратчета за лечение на този проблем. Искам да ви благодаря за проявеният интерес и отново да благодаря на доцент Милков за цялата енергия, за целият ентусиазъм, който влага в популяризирането на този проблем и в повишаването на квалификацията на всички колеги, които имат желание да работят в областта. С викторина с награди и студенти по пижами завърши Световния ден на съня във факултета по дентална медицина.